Тъй Враца, а това мисля, това голямо и криво нещо е Врацата по спомени. Тук аутавите алпинисти се ви размазват очите. Ето кози, ето алпинисти. Това е високо, много до небето. Нещо ветрец ми излезе в гърба. Дано и догоре е така. Тук е дефиле на някаква река. Ето някакви байкери, които ще бъдат изрязани с злова, както обикновено. Добър ден! Здрасти! Голи хора, голи! И почва боира за леденика, така че време да си кажем чао!